Да срещнете ромски студент по медицина допреди години беше крайно невероятно. Медицина се влиза много трудно, изпитите са тежки, а самото следване далеч не е по силите на всеки. Затова, откак държавата отмени привилегиите и запазените квоти по вузовете от времето на соца, роми в медицинските специалности на практика не се виждаха. От няколко години насам обаче нещата започват да се променят. Героите на тази история са роми студенти в медицинския колеж в София. Това са хора, които не само знаят какво искат да учат, но и знаят как да го постигнат. От малък винаги съм искал да помагам на хората и честно казано доста се чудих какво да запиша. Чувствам като мой дълг и моя мисия да помагам на другите. Именно затова реших да запиша медицински лаборант, защото това е една хуманна професия от много важно значение, особено при диагностиката на пациента. И ние имаме привилегията да знаем първи, преди лекарите, преди медицинските сестри, от какво е болен пациента ни. Като цяло медицинската професия и сфера, в която съм попаднала, не е случайно, тъй като на мен ми харесва. И най-вече е да помагам на хората. Най-важното е да бъде човек доволен от това, което работи. Аз съм сигурна, че ще си намеря работа, тъй като в базата, в която работим сега на практика, получих предложение от моя ръководител, който ми води практика, да постъпя на работа след завършването на образованието си, след което да продължа да се развивам в тази област. Моята специалност е медико-социални грижи. Ние сме посредници между болничните заведения и хората, които се нуждаят от нас. Важно е да бъдем там, защото ще бъдем в подкрепа на обществото, в зависимост от това какво трябва те да знаят и как да ги насочваме към нещата, от които се интересуват като цяло. 11 члена семейство сме, 5 брати и 4 сестри. Всички сме се изучили, така да се каже. Всеки има средно професионално образование и благодаря на майка ми и баща ми, които ни насочиха да учиме, както и на всички преподаватели в моето училище, за това, че сме се развили и няма тази дискриминация за нас. Разбрах за специалността едва когато дойдох да се запиша и това ми беше първото желание и записах специалност медицински лаборант. Други хора от моето семейство няма, аз съм първият, който уча медицински лаборант. Доволен съм от това, което правя и се надявам да бъда полезен за всички хора. Последните 5-6 години аз работя интензивно с студенти от ромски произход. Те много бързо се вписват в курсовете си, с колегите си. Те са търсени от колегите си. За мен е такова удоволствие да работя с тях, защото има взаимност. Те знаят защо са тук, те се стараят, те искат да научат и аз с тях нямам никакви проблеми. Студентите от ромската стипендиантска програма на Институт Отворено общество предпочитат да оставят назад митовете и предразсъдъците срещу себе си и да мислят позитивно. Голяма част от тях са убедени, че българите всъщност са толерантни хора. Но най-хубавото е, че на територията на медицинския колеж те никога не са се сблъсквали с негативно отношение към себе си. Относно преподавателите и въобще като цяло медицинския колеж в София, бих могъл да кажа, че хората са просто уникални. Те са просто професионалисти. Това е. Главната им цел, като госпожа Камбурова и всички останали, е да ни научат. Най-важното за тях е да ни научат и не случайно аз съм от хората, които са на нейния принцип. Ние не сме тук за оценки, а за знания. Винаги ни помагат с каквото могат. Винаги са готови да ни слушат и да ни обяснат нещата, които не разбираме. Никога не съм усещал дискриминация или по-лошо отношение спрямо мен. Аз вярвам, че всеки един човек, независимо
дали ще бъде българин, турчин или ром, в него има добро. И вярвам, че това добро ще се отключи. Като цяло това, че се мисли стереотипно, е много лошо. Примерно казват, вчера един циганин ми открадна нещо от вкъщи. И какво става? Следователно всички цигани крадат, но не е така. Ние сме тук, въпреки че сме по-малко от тези, които не са успели да се докажат. Тук сме, за да потвърдим обратно. След като сме в България, трябва да се чувстваме като българи и да я дадем слаб принос. Моите студенти от ромски происход понякога знаят повече от останалите си колеги. Те се отличават с познания. Грижата, която полага Отворено общество и програмата, която е към Отворено общество за тях, аз се възхищавам. Но и студентите, стипендианти, те винаги знаят, че те са представители на тази програма. Те са в цялата общност студентска. Те са във всички мероприятия. Те участват в научни сесии. Те са в научни кръжоци в колежа. Те са търсени от преподаватели и от студенти. Студентите от ромски происход, които учат в медицинския колеж в София, разчитат не само на късмета си, но и на задълбочена предварителна подготовка, за която се грижи специализираната програма на Отворено общество. Всъщност, това е и нейната роля. Вместо да създава привилегии, тя компенсира недостатъците в образованието на младите роми и прави възможно те да се състезават наравно с връстниците си в университета. Много от тях имат реализирани публикации, сертификати от научни конференции и успяват с много добри оценки в образованието си. Най-важното обаче е, че след дипломирането си, всеки един от тях досега е успял да намери работа по специалността. Всичко това е възможно благодарение на финансовата подкрепа на Фондация Америка за България и Ромски образователен фонд Будапеща.